Pick up the pace. Там, здравейте всички от VBOX 7, преди да започнем... VBOX 7, пак ли казах VBOX 7? Всички от VBOX 7, преди да започнем с този епизод, искам да ви покажа това интересно село, което го открих при не рандом сит ми, сит, който е Венома, или ако се напишете Венома, цъкнете на суперфлат и се обърнете назад и бам! Е това голямо село се появява. Яко, а? Сега нека продължим с простотията. Този капан все още не съм го правил, а сега ще импровизирам, така че да, надявам се да се получи. Тоест не ще съм импровизирал, в Кенефа бях и го мислех. Мисля, че ще се получи страхотен капан. Значи отдолу слагаме лава. Така, отгоре слагаме малко стоун. Ето така. Прекрасно. Сега ще сложим няколко речета сенд. Ето толкова примерно. Този капан е перфектен в стила преби приятеля си. Уникален е. В пещера даже съм... имам концепция как да стане в пещера така пред всяката приятел. Само ще са нужни пистани. Той тук май ще са нужни пистани или стълби или... още нещо ще е нужно, за да може да го пред всяката така тъпо. Опа, айде бе, джойстик, майка ти дева, тъпия джойстик. Дед сам... ей, ще го изключи този шибан джойстик. Не става за нищо. Значи една от идеите каква е? Тук взимате пистани, издърфате го това и го карате приятеля ви да падне, което е малко банално. Другият интересен вариант е, като тази част ще щупим ето така. Сега един пистан тук ще сложим просто, ето, как сега, така ще го направим. Вие си скриете системата, да, аз само ви показвам тук basic неща. Ето така. Вие си скривате системата, може по-нагоре да сложите камъка, разбира се, то така трябва. Чакай бе, то камъка не трябва да е такава. А, вата какво прави? Ето така трябва да бъде. Окей. Сега няма да показвам как го активирам или така нататък, просто сложим един торч, колкото да го остави така пуснато. Така, дигаме нагоре всичко. Също с тия няма ги дигаме нагоре, това просто това ще го издигнем по-нагоре, за да може да е горно същото равнище. И какво? Сега, какво да сложим отгоре? Значи, ако вашия приятел тръгне да бяга нагоре, да се уверим, че сме сложили лава. Ето така. Но, няма да е толкова просто, ми ще направим много по-интересно нещо. Все пак, просто да умре вашия приятел няма да е толкова интересно, нали така? Така че да използваме по-интересен метод. Ето така. Ще го заобиколим с малко лава и отстрани. И то е автоматизирано. Почти цялото е, почти всичко е автоматизирано. Така че за да направи това не е нужно сте някакъв редстоун специалист. Просто ви трябва малко въображение, така да се каже. Ами също си това даже не ви трябва. Ето така. И какво ще направим с тези неща тук? Сега само е това да го сложим така, че да изглежда по-готино. Ето така. Слагаме тук лава. Тук, да и тук може да. Не, да сложим лава навсякъде, просто да ваши приятел да се причука от бой. Бъде сигурен, че отгоре, ако тръгне да бяга, сте му сложили... опа, айде, добре. Сте му сложили лава. Това е най-тролския капан, който някога съм виждал, защото... аз не знам защо. Обаче бъдете сигурни, че тук има такова, че да не може да изтече лавата. Всъщност, тя пак може да изтече така, така че... на кой му пука? Нали важното, че той ще умре преди това да свърши. Не, всъщност няма да изтече, ако той трябва да е много доста умен, че ще да стане. Абе, вие може да си го модифицирате как си искате, така че не ме слушате какви глупости лава. Добре, просто сега ще сложим и тук лава. И навсякъде има лава в този капан. Единственото нещо, което се нуждае от редстоун тук е със самия вход, който ще го, как ще го измислите, вие си решавате. Тук лавата тече, вие може да сложите просто още едно купче. И то, нали смисъл, ако тръгне да чупи нагоре, чак тогава тази лава. Другата лава, да ви покажа сега. Само ще трябва някакси да го направя автоматизирано или ето така. О, трябваше да бъде стики пистън. Е, добре, голяма работа. Пада надолу.
Първото, което е, че е тъмно. Второто, което е, чупиме купче. Окей, фейл. Бум. Тук започва да пада тази лава, започва да пада преди другата лава. И вижте, от всякъде пак започва да пада лава, накъдето и да купае вашият приятел. Така че вашият приятел е пребан. И то доста. И да, като цяло това е капана. А, не мога да излеза. Ах, дай да изкопая нагоре. О, още е лава. И това е всичко от мен, дано да ви хареса това епизод, че и скоро ще показвам и някои от вашите капани, които вие сте ми дали идея. Сигурно това уралът е Венома. Супер флат. Ай, чао.